ще говорим за литература. Не е посветен разговора точно на нощта на литературата, но косвено има връзка с четенето, с любовта към книгите. Обръщаме поглед към една изключително интересна, талантлива, както разбирам от представенето, и млада бургаска писателка. Здравейте и добре дошли, казвам, на Станислав Марашки от Конфедерация на българските писатели Бургас, който всъщност я представя и който насочи погледа ни към нея, и именно Елена Гогова, която пък на 12 май ще представи новата си книга, миналата година издадена. Това е фентъзи роман. Точно нали, така, Елена? Да. Говорим си на ти, разбира се. Разбира се. И веднага искам да погледнем към тази книга, след това ще разкажем повече за инициативите. Искам да я покажем, да, и да ни разкажеш от какво е вдъхновена тя. Виждаме тук на корицата, много интересно оформление, ефектно, привлича вниманието. Коя е тази червенокоса магиосница на първата страница? Това ли е принцеса Дея? Това е феята Олеле, всъщност. Феята Добро утро, Олеле. Първо да кажа. Да, виждам заглавието, да. Принцеса Дея и феята Олеле. Олеле. Да. Книгата е вдъхновена след като родих първото си дете. Една принцеса Дея, всъщност съм е посветила на нея. Трябваше да бъде една така приказка, която да си разказваме всяка вечер. В един момент прерасна в това, което държите. Първо заглавието подвежда леко, че е за деца. И ето, да. И ти го свързваш с детето си. Точно. Но всъщност се оказва, че не е съвсем така, защото по принцип фентъзи стила така създава впечатлението за някаква приказност, за някакъв детски свят, а посланията са съвсем сериозни. Да. Така ли е с твоята книга? Всъщност, да, за малко по-големи деца е тази книга и за всички възрастни, които харесват този стил. Фентъзи, да, харесват стисъл. Магията. Знам, да, че много възрастни ходят на фентъзи филми. Да, също съм голям фен на фентъзи жанра. Няма как да е, да, след като твоя стил е именно фентъзи. Mm-hmm. Всъщност, на представенето, което ще се състои на 12 май от 17.30 часа в Хеликон, да, темата е именно приказните герои на Елена Гогова. Можем ли да кажем, че всичките ти книги са фентъзи? Всъщност, колко книги имаш до сега? Всъщност, това ми е първата книга. Първата книга. Да, в момента съм в творчески процес по втора. Надявам се да има... Стилистика? Ами за сега, да, е същата стилистика. Пак ще бъде фентъзи. Малко по-сериозно, защото тук фентъзито е смесено и с хумор. Доста е забавна. Това е много интересно, да, защото фентъзи романи пишат вече доста хора в Бургас, което е много интересно. Може би от въздуха имаме нещо. Да, имаме и фантасти, имаме, да, и много силен клуб на фантаста в Бургас, но имаме и автори, които си пишат определено чист жанр фентъзи. Има любов към този жанр, да, така че оставаш си верна на него, но пък такъв хумористичен, сатиричен фентъзи не съм чувала така да има някой друг. Разкажи ни за това, какво е различното? Различното е, че освен приказни герои и вълшебни светове, е примесено с доста хумор. Смисъл, разговора... Къде е той? Откъде идва хумора? От ситуациите ли, от героите ли? От ситуациите, героите са също понякога нелепи. Ще си позволя, примерно, да опиша един от героите. Това е един от главните герои, магиосника Стик. Стик. Да, който всъщност преди да стане магиосник е готвач. Царски готвач. И той изглежда, той е много едър, с голямо лице. И в същото време много симпатичен и по душа добродушен. Да, каквито са повечето едри хора, така, да, казват сега, доколко е истина. Да, има такава приказка, да. Да. Но поради някои обстоятелства в неговия живот, той решава да премине към тъмната страна и започва да се занимава с магия. Обаче дълбоко в себе си той е добър човек и му се получават неловки ситуации. Магиите му не винаги са успешни. И стават така, смешни. И стават смешни, да. Смешни и забавни. Точно така, да. Нещо за принцеса Дея.
Тя така има като че ли лека препратка към Междузвездни войни. Има ли нещо такова? Ми, не е съвпадение просто. Да. Принцеса Дея всъщност е едно дете. Дори, в смисъл, исках да покажа детското във всеки от нас. Тази страст към пътешествие, към фантазията. Знаете как децата живеят в един свой свят. Много красив. И това е тръста към приключения. И как всички малки момиченца искат да са принцеси. Искат всъщност да са принцеси, да. На мен е много интересно наистина за това как фентази авторите някак си в романите си успяват да напипат едни архетипи. Точно, да. Едни обобщени образи човешки, така в човешката цивилизация, в човешката еволюция по-скоро. И ето тук за момиченцата, които винаги са принцеси, да, и мечтаят да останат такива. Много психология имаш и в това, което описахте за готвача пък, който е толкова добродушен, толкова добър, че в един момент явно се отчаива да бъде добър, изведнъж решава да бъде лош, а обаче не му се получава нещо, което съм виждала в много хора в обществото ни, които така не им харесва, че са все добрите, все прецаканите един вид, опитват се да минат от другата страна, обаче не се получава. Да. Има ли психология в фентези романите? Има психология. И откъде идват тези обобщени образи? Да. Има психология, тъй като психологията ми е страст, между другото. Да. Ето как усетих аз. И исках просто да се получат малко по-различно нещата. Примерно, знаете, винаги феята, една прекрасна, мила, добра жена, с едни хубави такива дрехи, орисница, с вълшебна пръчица. Да. Моята фея е коренно различна. Тя се облича в черно, тя е много слаба, с болнав вид почти. Вместо вълшебна пръчица, тя има една торбичка с вълшебен прашец. Който го хвърля. Хвърля го, да. И винаги е придружавана от нейния домашен любимец, една катерица. Обикновено това е някакво друго животно. И тъй като черната котка е свързват по-скоро с вещицата, а катерицата е доста светло същество. Да, и забавно същество, да, която катерица прави доста порази били по време на пътешествието им. Въобще всички герои са представени по малко по-различен начин. А от цялата работа има ли послание? Така, любимия въпрос. Да, и какво е то? Защото това също е типично за фентази. Един често все още подценяван жанр, че е само за забавление. Обикновено обаче аз винаги така усещам някакви много сериозни препратки, послания към хората, прогнози, предупреждения, ако щете. Да, да. Това са обикновено в фантастиката тези прогнози за бъдещето. Да. Но дори в фентази така нещо, в смисъл, внимавайте, такова може да се случи с вас. Да, значи основно се засяга темата за семейството, за човешките добродетели. Как винаги все пак трябва да държим на семейството, на добродетелите, на това, че в края на книгата, така, пак ще си издам малко, в крайна сметка магьосникът бива амнистиран, магьосника Стик, което е препратка така към, че трябва все пак да подхождаме към добро. Не трябва да сме зли и да таим омраза в себе си. Да, и че всъщност ценностите са в семейството, в този хаос и този объркан свят, на представи, на ценности, кой е добър, кой е лош, къде е доброто и злото. Че външния вид заблуждава в повечето случаи. Ето това е въпросът, който явно поставяте. Защото все по-трудно правим разлика между добро и зло. Така е, да. Кой е лошия герой, кой е добрия, малко трудно да се разбере вече. Да. Не е като едно време. Хора доста гледат повече телевизия, интернет, което обърква според мен представите им, докато една книга развива въображението. Така е, и не трябва да спираме да четем. Пак ще се върнем на това дали четем, но аз сега искам да попитам Станислав, който така и слуша си интерес, надявам се, историята на един фентази роман, на фентази жанра, как се твори фентази.
Защото ти пишеш по съвсем друг начин, твоята сила е хумора, сатирата, но оказва се, че те могат да се съчетаят дори с този жанр, да има хумор и в фентази романа. Аз казах, че присъствието на хумор в научно-фантастичния сюжет и в фентази сюжета е абсолютно нормално. Защото някак си има едно странно родство между тези два подхода към писането. И аз смятам, че Лена Гогова има голям потенциал именно за това, защото тя може да пише и хумор. Значи аз вече съм публикувал два нейни разказа. Един в хумористичната страница, която правя Смях отблизо и далеч в долина. И както в музиката, този, който може да пее опера, може да пее абсолютно всичко. Да. И джаз, так, и поп. Точно така. Този, който може да пише хумор, може да пише каквото си поиска, трябва да го реши. И тук, да, разбрах ти пример, класическия балет, те пък могат да изиграят почти всичко, така че разбрах, като въдеш класиката. Затова присъствието на хумора е абсолютно естествено в това, че тя украсява с гирлянди от шеги това. Друго искам да кажа. Да, фентази, тогава, когато Ерих Кеснер създаваше своите приказки, когато бяха създадени първите романи приказки, все още някакси се говореше под сурдинка за фентази. Аз бих жанрово определил книгата и като роман приказка, всъщност той е такова, използвайки средствата на фентази стила. Като всяка една приказка, финалът трябва да е щастлив, да е приказан, доброто да победи злото. Тук има обаче една специфика. Злото не винаги е абсолютно зло. Да, това, за което говорихме. А от друга страна, всъщност, победителят в хепи-енда е общочовешкият хуманизъм, защото когато основният отрицателен герой или, както е според литературната наука, основният антагонист, този зъл магиосник Стик, в крайна сметка те му прощават, дори допускат вероятността той да бъде главен, понеже неговата мечта е била да бъде главен готвач, нали, в двореца. Вече дори в затвора те му казват, че той мога да бъде главен готвач в затвора. В затвора. Това оказва самият цар, т.е. те проявяват някакъв хуманизъм. И всъщност тук няма абсолютно смачкване на злото от доброто, да, а триумф на хуманистичната идея. Което някак си вече отличава този роман приказка от всички класически приказки, които съществуват. Защото още като вземем от времето на Шарл Перо и там и на Андерсен, имаме там едно абсолютно добро, което добрия герой, който убива там змейове, змея пък е най-лошото тука същество. Тук има един такъв усложнен повече. Само тук да уточня, да, за това, което казваш. Ето, разкривам аз още един психологически похват, а именно защо този злия е станал зъл. Ми защото не е работил това, което си е мечтал, което е искал. Обществото не му е позволило да стане готвач и той е станал злодей. Той е едно дълбоко послание, между другото. Абсолютно, за това го насочвам разговора на там. Да. За тези общочовешки послания, които ни карат да се разминаваме. И защо злия става зъл и защо обществото трябва да му даде шанс. Ами, ако в едно общество този, който е призван да бъде метач, има такива, говоря с уважение към тая професия, стане наистина метач, а не стане министър. А този, който е призван да стане министър, все пак не го принудят обстоятелства да бъде метач, то това общество ще цъфти и ще процъфтява. Да, това също е една стара философия, стара, колкото света и колкото хората, и която и до ден днешен не може да намери реализацията си. За съжаление, продължаваме много хора от нас, и то най-вече по върховете се занимаваме с това, с което не ни е призвание. Така че продължаваме в тази посока за приказните герои на Елена Гогова и за това какво всъщност ти до сега обясни какво ти хареса, но какво те привлече толкова силно в тази писателка, за да я определиш като една от най-талантливите бургаски писателки, авторка на книги за деца, бликащи от жизна радост, хумористични разкази и фентази и така нататък. Една награда сте й връчили от
конкурса «Голямата книга на малкия град» през 2015 година. Тук малко ще развие темата, ще отговоря на въпроса. Всъщност ще се повторя. Няма как този, който е овладял усложненото оперно пеене, да не може да се справи с другите жанрове. Това е едно момиче на 35 години, което пише хумор. От друга страна, тя прави и сюжетни такива построения. На приказки. Някакси тя не знае колко интуитивно, отколко аналитично е усетила, че жанра на романа приказка най-приляга. Да. Някакси той е като някаква издънка от ствола на могъщото дърво на хумора, който тя пише. В хумора основно тя там работи за сега в кратките форми, но Пушкин има една мисъл в едно свое писмо до своя колега по перо. Го съветва наставнически, макар и на 37 години, той е гений, и го съветва наставнически: ти преди да преминеш към голямата романова форма, владей кратките форми. Тоест, тя малко така сюрреалистично казано тренира в кавички в кратката форма, хумористична. Да, с това започва. И след това тия проекции, наученото в лабораторията на хумора, тук се проявява тук по един много интересен. Влизаш така вече в едни анализи. Аз искам да се върна към Елена и да я попитам. Аз винаги се влизам, за ще ми дърпаш. Това ти е работата. Да се върнем към тези кратки форми. Кога ще ги прочетем, кога ще ги видим пък тях издадени? Върни се назад. Кога започна да си драскаш така и да си пишеш разни неща? От ученичка ли пишеш? Изобщо, как писателя става писател? Един генезис такъв да проследим. Писателя става, според мен, писател с много четене. Още от малка много обичам да чета книги. Може би бях на първи клас, когато си купих първата книжка от книжарницата. Самичка? Да, да. И така, и след това майка ми всъщност може би е някакъв така стимул също. Тя е много богата библиотека имаме в къщи и трябваше така ме насочи да изчета всички класици и по-нататък. Нали, човек постепенно разбира кой жанр му харесва. Аз открих, че на мен този стил ми харесва, нали, фентазито. Обичам, разбираш се, класиците и така, почнах да пиша в тинейджерските години. Да, какво беше първото, което написа? Вероятно със сета си започнала, с стихове, не знам. Със стихове, разбира се. Да, със стихове. Да, нормално, като всеки. И предполагам, те не са били хумористични, не, а любовни. Да, да, така, задължително. Страдащи, да, страстни. Тъжни. Това е нормалният тъжни, процес. Да. Да. Да, и след това постепенно почнах да пиша така кратки разказчета. Забавлявам приятелите си, когато се събираме. Но никога не съм гледала сериозно на нещата. Може би това е добре до някъде, да, като не се взима човек много на сериозно, да. И последствия се роди. Последствията обаче могат да станат и сериозни. И се връщаме към тази награда, за която Станислав спомена. Имаме видео, което ни донесе той. И това е именно награждаването от 2015 година на Елена Гогова на конкурса «Голямата книга на малкия град». Да видим. Така. Председателят на журито си има една слабост. Авторката на приказки Елена Гогова, за която Лила Канджева се изказа дискусионно. Тя би трябвало да е тук. Елена споделя в кратката биографична бележка за своята книга, че е започнала да пише за деца, след като се е родило първото дете. А това е моето ли? Добре. Ето, аплодисменти за музата на Елена Гогова. Знаем, че жена може да бъде муза. За мъжа не съм чувал, но пак е възможно. Ето едно дете. Дете муза. Честито, Елена. Добър вечер на всички. За мен е огромно удоволствие да съм тук
да получа тази награда. Това е първата ми награда. Благодаря за изказаното мнение, за критиката. Все пак това е една фентъзи книга, така че всеки тълкува нещата по своя собствен начин. За мен е важно, ето това, това е бъдещето. Това ме вдъхновява. Благодаря. Видяхме на видеото и вдъхновителката на книгата Принцеса Дея и феята Олеле, а именно малката Дея, която е дъщеричка на Елена Гогова, прекрасна, много красива, много мила и наистина истинско вдъхновение да, да се създаде една книга, която, разбира се, в крайна сметка излиза от рамките на една приказка, след като е създадена. И тук да те попитам всъщност, ти очакваш ли, че ще стигнеш до там, до където стигна, започвайки да пишеш тази книга, или по-скоро тръгна по-лекичко така да пишеш някаква приказка, нещо за деца и после се увлече в някакви светове? Да. Така ли стана? Въобще не съм очаквала. Както казах, никога не съм го приемала на сериозно това нещо, но благодарение на господин Марашки, така като мой ментор ще си позволя да кажа, за което съм много благодарна. Допълнително ми амбицира да продължавам в тази сфера и надявам се да имам някакъв по-голям успех. Да, да стигнеш и до още по-далечни светове и хоризонти, което ти пожелам, разбира се. Необходимо ли е някой така по пътя на един млад писател да му каже в някакъв момент, ти можеш, ти имаш талант, ти... Сигурно са малко хората, които толкова много си вярват, най-вероятно трябва да има някой, който да те подкрепи, да ти каже, че можеш да получиш оценка, да получиш награда даже. Разбира се, да. Абсолютно не само в това, в всяко едно нещо човек има нужда от подкрепа. Дори за другия мечтата му или идеите му да са нелепи, винаги е добре да чуеш така една добра дума, да те подкрепят. Трябва, както е казала Пипи Дългото чорапче, откъде да знам дали мога да свира на пиано, ако не пробвам. Нали така? Трябва да пробваш. Точно така. Това ли ти е така? Мотото. Какво би казала? Не само твоето, на младите хора и не само към писателите. Защото за мен това е една от най... голяма болка ми е, че много малко хора опитват. Да. Че нямат смелост да пробват, да променят, да започнат от начало, да провокират. Не са активни българските абсолютно, млади да, хора. Да. Има такава тенденция. Затова трябва... Това е нагласа, според мен, на хората. Трябва да си променят нагласата, за да виждат по-положителната страна на нещата. Да подкрепяме, да се подкрепяме един друг и да си даваме шанс. И да вярваме най-вече. Ти лично сблъсквала ли си се с такава подкрепа, сблъсквала? Как грешката, нали, според Фройд, никога не е случайна. Вероятно употребих тази дума, защото по-скоро се сблъскваме с неподкрепа. Така ли се случва най-често, чисто по-български? Да, разбира се. Първо трябва да те смачкат, да паднеш на дъното, да те критикуват. Обикновено съм забелязала, че първото нещо, което ти кажат, когато представиш някоя своя идея, е, че не, това е абсурд, провал, още от сега, няма значение. Или е глупост, или пък ти въобще за коя се помисли. Да. Така че господин Марашки е един от малцината, които това е пътеводна светлина. Поне един да срещнеш по пътя си, дай Боже, двама-трима, които все пак да ти кажат реално, да се възхитят, така да кажат, абе ти можеш, както аз съм се сблъсквала с млади хора в журналистиката, на които аз като видя как започват и няма как да не кажа, бе ти си страхотен, имаш качества да работи, талантлив си, защото журналистиката е работа повече. Да. Ако открият тази частица, която може да те направи нещо да се развиеш, защо да не? 5% талант, 95% труд. Много, много труд. Да. Ще открехнеш ли малко към новата книга, която пишеш?
какво представлява пак, как, каква е така жанра, пак ли е фентази? Жанра, да, пак е фентази, само че ще бъде в с арабски препратки. Това е другата ми страст. Арабския свят, тъй като той е много... Той е много приказен. Приказен, да, знаем и Хиляда и една нощ, класика също. И малко по-различно ще бъде, смисъл няма да е, за по-възрастни ще бъде този път. Ще има пак магия, приказни герои и така. Ех, да, красив е бил арабския свят. Има мъдрост там, има наследство от арабската култура. Да. Толкова е тъжно сега в какво се е превърнала тази територия там. Не знам дали ще погледнеш и на там. Но кой знае всъщност? Ти обикновено не знаеш докъде ще стигнеш. Не знам, да. Въображението е безкрайно. Да, да. Оставяш го, следваш го. Така ли? Да, така, да. А героите ти? Героите, от сега ще има една много зла кралица. Харесвам лошите герои. Даже ми прави впечатление, че като бях малка, така много ми беше яд. Винаги злата кралица, да кажем в Снежанка, трябваше да е така с черна коса и също време много красива. И си казах, защо трябва лошите герои винаги да се изобразяват по този начин? Да. Нали, ако сигурно ви е направило впечатление, естествено, че... Така, да. Блондинките, които днес... са добри винаги, да. Днес смятаме за глуповатички. Да. Нали, те всъщност, като се замислим, и в приказките си бяха глуповатички. Сега се сещам и се връщам. Ама пък с голям късмет. Но все накрая грабват принца. Грабват принца. Да. Какво да се прави. Несправедливостта. Но пък, когато в крайна сметка всичко се съчетае с интелект и с талант, да, може да се преодолее и тази несправедливост. Да, в крайна сметка, лошата кралица... Лошата кралица... Побеждава ли? Ами, може и да победи, не знам, още ще видим. Тук засягам една друга чисто човешко чувство, това е любовта. И се надявам да победи любовта. Какво по-естествено от това? Аз ти пожелавам успех в това пътешествие. Работно заглавие? Законите на Лъжир. На Л с Ъ? С Л, да. Значи има нещо към лъжата. Точно, да. Прекрасно. То трябва да достига до хората, не трябва да бъде чак толкова кодирано, да си има в фентази, съм забелязала. Така и имената имат дори послание. Та ние да можем труден да ги следваме. Труден процес е, между другото, подбора на имена. Много важен процес, да, нали? Да, много. Наистина е интересен този стил. Сега обаче, на финала на нашия разговор, ще завършим с другия автор. Господин Марашки, който ще представите тази вечер. Да. Това е с един автор с интересния псевдоним Дензел Ребеловски. Да. Много интересен псевдоним се е избрал. И той е по-скоро драматург. Точно така. Пише пиеси. Така, заинтригувайте ни, защо да дойдем отново в Хеликон тази вечер от 17:30 часа. С какво пък привлече вниманието ви този също млад автор? Дезан Ребеловски е представител на извадка на младото литературно поколение. Просто крещящ от иновативност, както в поведението, така и в начина, по който мисли, действа и пише. Той се е специализирал в драматургията, издава в едно софийско издателство, което е специализирано в издаването на пиеси. Една част от пиесите му са издадени, други все още не са. Са в проект. Един изключително иновативен автор, и като автор, и като човек, изключително стойностен. Дензел Ребеловски иска в нашите предварителни разговори, искаше да говорим по-малко, да говорим за него и повече да говорим за драматургията изобщо. Да, за творчеството. Аз обаче, и изобщо за драматургия. Аз обаче смятам да дръпна днеска чергата и от общото да премина много силно и категорично към частното. Защото това частно си заслужава. Да. То всъщност, точно частното много по-лесно ни води към общото.
Нали, да. Тук индуктивно, дедуктивно и обратно, така малко посоките винаги са свързани. Тъй ще говорим за драматургия тази вечер. Да, той е изключително стойностен като член на управителния съвет на Конфедерация на български писатели. Кой ще представи творчеството му? Всъщност, когато обсъждахме предварителния формат, кой да го представя, той отхвърли формулата, че някой трябва да го представя. Uh-huh. Той каза, че ние ще си говорим на тема драматургия, на тема моето творчество. Като дискусия ще бъде. Да, с право на публиката на участие и един свободен разговор по всички тия въпроси, в който аз пак подчертавам, че ще дърпам чергата към него. А той искаше да говори на драматургията. Разбира се. Трябва да се насочи вниманието и към младия автор. Ами, с това да завършим, искам да само поканим да кажа, хората. Да. Искам само да кажа. Значи, днеска 17.30 Хеликон. Да. На 12-ти Елена Гогова вече. Елена Гогова, поканихме хората също в Хеликон. Искам само да кажа това, че се позволява едно малко метафорично упражнение накрая. Както една приказка завършва с... За едно произведение най-важните елементи са началото и края. Ага. Сега, с Елена Гогова всъщност завършват Бургаските литературни дни. И тя поставя един своеобразен, напълно в нейния стил, приказен хепи-енд на Бургаските литературни дни, организирани от Конфедерация на българските писатели. И за мен това е особено приятно и знаково. Мисля, че много добре ви се получи тази година. Аз няма да бъда на 12-ти, възложил съм това на Танасия Петрова. Ти пак имаш Петрова. Награда, заминаваш да си я получиш. На 12-ти трябва да бъда в Кубрат, там получаваме една втора награда за филитон реконструкция, имаме там филиал на конфедерацията, да. Които дават една от наградите. И аз, хубаво е да има награди. И не ми се сърди, че няма да мога да присъствам. Но вярвайте ми, аз съм Атанасия Петрова, така перфектно ще ме замести, аз съм ми дал сценарий, тя ще ръководи всичко. Добре, с това завършваме с един хепи енд. Да. Добро утро, Бургас, в петъчния последен делничен ден продължава с госта ни в студио. Казах ви вече кой ще бъде той и казвам добро утро и добре дошла. При нас на Цветелина Рандева, говорител на областна дирекция на полицията в Бургас. Толкова много новини има в момента около празника 24 май, който ще бъде истинско изпитание за полицията, тъй като тази година, освен шествието посветено на българската писменост и култура, всички балове ще бъдат проведени само на тази дата. Общината е направила вече блестяща организация, определила е точките, откъде тръгват, къде се събират абитуриентите и откъде тръгват. Оттам нататък обаче над 10 000 души по улиците, плюс роднини и гости на града, полицията ще се справя. Аз смятам, че ще се справи. Доказали сме го през годините. Поне за последните 7-8 години тежко произшествие по време на 24 май и въобще на абитуренските балове не е допуснато. И действително се касае за една огромна организация, за много човешки ресурс, който е ангажиран. И тук не говорим само за униформените полицаи. Но те ще бъдат и хората, които ще бъдат най-често срещани по улиците и по пътните отсечки, откъдето ще минат абитуриентите. За никого не е тайна, че Слънчев бряг като най-голям курорт и най-притегателен център за всички завършващи своето образование. И всъщност, може би, двете пътни отсечки, които водят до Слънчев бряг, едната през Каблешково-Тънково, а втората, която е директната през Поморие за Слънчев бряг, ще бъдат наситени с полицейско присъствие, което автоматично изключва възможността да се предприемат едни самонадейни действия, едно показване през прозорците, броене, на което сме били свидетели в други градове. Или практически, пък каране с превишена скорост. Смятам, че са дисциплинирани водачите в Бургаски регион, особено по време на такъв тип празничен честване. Има ли такава тенденция? Да, че толеранс от страна на служителите от охранителна полиция не се допуска. Така че всъщност самата безопасност на пътуващите, а и на самите абитуриенти, хората, които шофират техните коли, обикновено спазват правилата за движение. Скоростта също не е много надвишаваща, изискуемата.
Сега в интерес на истината няма как да си скрива душата и да кажа, че всички карат 80 км. Но идеята е все пак да не са с шеметните 160, 180, на които сме били свидетели в предишни години в други населени места, където, за съжаление, този прекрасен празник бива почернен и много майки, вместо да посрещат вече завършилите си деца, които са с надежда и тенденция да започнат да учат висше образование или пък да се реализират професионално, поставят една черна заплатка на колок на вратата си и, за съжаление, дълго време още не могат да се оттърсят от този кошмарен миг в живота. Другата тенденция за това да карат пили и другирани намалява ли също, защото това преди години също беше някакъв символ на освобождение. Едва ли не, вижте колко пораснахме, вече можем да се напиваме, да шофираме и така. В интерес на истината, този тип водачи, които нарушават закона за движение по пътищата, не бих казала като цяло, че намаля процентно. Говорим за една абсолютно плавна група, която се пренася от месец в месец. Постоянно. Няма значение дали е зима, дали е лято. Истината е, че всъщност са много активни служителите от униформеният полицейски състав и благодарение на тяхната активност и проверките, които правят, в които освен регулярните имаме извънредни такива, става ясно, че броя на водачите, шофиращи след употреба на наркотици или пък на алкохол, в никакъв случай не пада, въпреки сериозните санкции, които бяха приети преди няколко месеца. В интерес на истината не можем да кажем, че възрастовата граница е спаднала. Реално това са хората, които са все още в идеята, че могат да експериментират безнаказано и понякога тяхният първи се оказва и последен път. Тук има наистина много строги правила. Веднага се образува бързо полицейско производство, отнема се шофьорската книжка. Ако за пък, ами не е за винаги. За съжаление, не е за винаги. Има определен срок, който зависи от съответното нарушение. Да се отнема, това зависи вече, да, това зависи е закона, да. Вече от колегите от съдебната система, защото при тях в крайна сметка финишират въпросните бързи полицейски производства. Като друг е въпросът, че се опитваме да дисциплинираме водачите не толкова с санкции, колкото с превантивна работа. И затова стартираме тази превантивна дейност още от ранна детска възраст в детските градини. Като всъщност днешният разговор е малко притеснен във времето, от гледна точка, да, на това, че на мен ми предстои да посета едно състезание по път на безопасност в детска градина Брезичка в Славейков, където благодарение на любезната покана на ръководството ще се озова като официален гост и ще видя малките питомци доколко са получили и на практика знания в въпросната сфера. Как ще протече това препитване? А първо имат теоретична част под формата на викторина и на забавни игри, след което влизаме и в практическата част, където без да осъзнаят, самите деца ще покажат нагледно дали се говори за едно просто заидостяване на въпросните правила или те реално осъзнават необходимостта да пресичат винаги на зелено по пешеходна пътека. Ако се налага там, където няма обозначено за целта място, да го правят по възможно най-краткият път, а не както моите много любими хора от третата възраст, по диагонал, с пребежки, пресечени и общо взето връщане от там, откъдето са тръгнали, което за всеки един водач, който стои от другата страна, е абсолютен кошмар, защото ти не можеш по никакъв начин да предвидиш какви ще бъдат реакциите на въпросният пешеходец. Май така си оказва, наистина, децата от съвсем малки вече са доста по-адекватни на пътя, отколкото, за съжаление, много възрастните хора. Винаги съм казвала това, че те са и нашият лакмус. Защото ако можем да им гласуваме доверие, реално те да бъдат изпирачка на своите родители зад волана, това ще бъде възможно най-доброто. Когато влязат в купето, първото, което да направят, е да поставят предпазния колан и да изискват от своите родители същото. Това е нещото, с което дълги години вече се борим. Сега друг е въпросът, че много голям процент от хората за коланите считат, че са изключително ненужно зло, но е истина, че ги спасяват. Аз ако не си сложа колана, не мога да потегля. Много просто съм благодарна на техниците. И като пътник дори. Да, на техниците изобретили така нареченото пиукане в автомобила, да, което всъщност предвид досадата, която създава, действително предизвиква ответната реакция да се постави колана само и само да има тишина и нещата да са в нормален ритъм. Хайде от мен да мине, да, един вид. А тук веднага да довършим темата с коланите. На задната седалка проверявате ли вече за колани, глобявате ли за задната седалка? Толерантни сме все още. Защото, въпреки знам, че има такова изискване, да, но основно в градска част
не се кара и с много висока скорост. Специално пък в Бургас, вие знаете, че е наситен маршрута с спящи полицаи, с други препятствия, да, които ограничават възможността да се развиват високи скорости. Съвсем малко са пътните отсечки, където реално би могло да се мине на по-висока предавка. И практически там са и най-големите и най-тежките инциденти, които бяха осъществени в последните години. Накратко. В тази посока веднага, може би точно преди месец и половина, жестоката катастрофа, при която непълнолетно момиче шофираше автомобил с свой придружител, като двамата загубиха живота си на пътната отсечка, така позната като околовръстно шосе в посока Меден рудник, в резултат на сблъсък челен с електрически стълб. По аналогичен начин имаше всъщност и друг тип катастрофи, които отново доведаха до човешки жертви на територията на община Несебър в курортен комплекс Слънчев бряг в условията на мъгла. Съвсем така за никой, за нас беше в интерес на истината изненада, но за никой от местните не е била такава, защото те са запознати с особеностите в климата, където падат гъсти мъгли, липса на всякаква видимост и в условията на подобни така занижени възможности при шофиране с висока скорост, въпросният резултат е бил, така но да кажем, ясен. Но явно пострадания не е бил местен. Не са били местни двамата младежи, всъщност изгубиха живота си. Млади хора отново, за съжаление. Да, за съжаление, изгубиха живота си точно заради непремерената скорост. И може би това е и основната причина за възникване на пътните инциденти, така че по време на абитуренските балове, да, това, за което следим, се отново към е скоростта, това, спазване препоръка на пътната маркировка, задължително да се шофира от трезви водачи. Пак ви казвам, безкомпромисно ще бъде отношението на служителите от униформеният състав. Няма да се смилите, че ще им развалите бала. В никакъв случай, защото пак казвам, ако ние в момента допуснем една мекушавост, не е ясно 20-30 метра по-нататък какво ще се случи. За съжаление, веднага се връщаме на катастрофата с Максим Ставийски, където той самият посочва, че е бил спрян от полицейски патрул малко преди настъпване на катастрофата, предупреден за това, че всъщност е възможно да се стигне, нали, до въпросният пътен инцидент. И реално това бил факт. Реално, за съжаление, и с много, много тежки последици, които и до ден днешен Мануела Горсова на собствения си гърб търпи. Така че в тази посока не бива да има компромиси. И отново изброяваме какво ще се проверява и какво ще се следи. Следиме за скорост, следиме за трезвеност на водача, за поставяне на пътни колани, за шофиране с употреба на устройството hands-free, свободни ръце от страна на водача. Да не се говори. Естествено, тези, които са в купето, да не се подават през прозорците, през люкове на автомобила, да не крещат, да не се държат превъзбудено и истерично. Нещо, което според мен вече, специално пък на наша територия, отдавна вече, да, отдавна вече не се практикува, но за столицата, за съжаление, продължава да е факт. Тези грозни сцени, където има оркестри, изпращащи абитуриентите, полуголи жени, които край тях танцуват в характерни ориент ритми и естествено традиционното броение от 1 до 12, което да ознаменува щастливият миг в живота им. Е, да речем да се ограничат в това и то, нали, не толкова, както го нарече, истерично. Съвсем в рамките на нормалното. Да. Другото, за което е важно да са наясно, че в Слънчев бряг ги очакват колегите, които са от цивилен състав, служители от криминална полиция, които ще бъдат, да го кажем, под прикритие, за да могат да подпомогнат дейността на частните охранители по хотелите. Като идеята тук е да не се допуснат кражби на скъпа електроника, на мобилни телефони, фотоапарати, които във вихъра на бала понякога остават без надзор по празничните маси и криминално проявени, маскиращи се като част от персонала в хотелите, просто се радват на богат урожай. По същият начин могат да станат жертва и на кражба на вещи от хотелските стаи, които са оставени било незаключени в суетнята, било с отворени тераси, защото и това го има, с идеята да проветрат по-бързо хотелската стая, в която са пушили младежите, оставят вратата балконската отворена, тя е абсолютно достъпна, защото една мрежа от комари пази само от комари, а не и от крадци.
Така че за спокойствието и за сигурността на абитуриентите... Колко ще бъдат цивилните полицаи като достатъчно, цифра? Достатъчно. Нямаме право да кажем. Аз много се радвам на това, когато всеки път колегите журналисти ме попитат за цифра и всеки път казвам, че ние не можем да оповестим наличния състав, но в интерес на истината ви казвам, че няма от какво да се притесняват нито абитуриентите, нито тяхните близки. Направили сме действително голяма организация, така че да успеем и този 24 май да отпразнуваме с добро настроение, с хубави спомени и без настъпване на неприятни инциденти. А можем ли да кажем пък обща цифра? И униформени, и цивилни, изобщо колко ще бъдат заети? Близо 600 полицейски служители в 24 май ще бдят за сигурността на абитуриентите от Бургаски регион. Като отново казвам, наситени ще бъдат двете пътни отсечки, водещи за Слънчев бряг от Бургас град, като в самият курортен комплекс също ще има масирано полицейско присъствие, но няма да бъде толкова видимо, колкото по улиците на града. В тази посока ми се ще да кажа, че имаме и много добри контакти с страна на медиите, които правят всичко възможно да оповестят мерките, които Община Бургас и областна дирекция на МВР Бургас е предприела. Благодаря им от вашия ефир и на вас също, защото вие сте безкрайно активни и с интервюта с началникът на охранителна полиция, комисар Неделчо Рачев, който всъщност е топ-в-да-топ на униформените полицаи. И този човек винаги в детайли обяснява всичко, което може да бъде общо достъпно, но стои зад така едната добра идея, която отново с съдействието на Община Бургас и във ваше лице като партньори ще реализираме по отношение превенцията на телефонните измами, което пък се явява така традиционно в последните години огромен бич за живущото население територията на Бургаска област. И което, за съжаление, винаги дори да го нямаме предвидено в разговора, ти не пропускаш да споменеш, защото да, явно важно е. Това е тенденция, е, която не отстъпва, а точно за съжаление, наивните хора, стават все повече и повече жертви, защото те в момента се подвеждат по последния това мотив, който е свързан с това, че се изисква от мним полицейски служител те да бъдат ангажирани обществено, да окажат съдействие и по този начин да бъдат задържани телефонните измамници, като без притеснение трябва да предоставят всички налични скъпи вещи, парични суми, които в последствие ще им бъдат върнати. А те явно много милите се подвеждат по тази схема, искат да бъдат полезни. Да, и да получат значка за това, че са почетни всъщност сътрудници на МВР, което психолози са тези хора. Не знам как да ги нарека, направо престъпници ги наричам. Много намират слабите точки на възрастните хора. Но ние като общество пък ставаме все по-бдителни. Тук може да подчертаем, че банкерите все повече ви помагат. Абсолютно е така. Банкерите са много активни, защото и с тях бяха проведени серия от превантивни беседи за това, че видят ли възрастни хора, теглещи безпричинно или пък по някакъв много странен повод всички налични свои спестявания да бъдат особено бдителни и да задължително да сигнализират в полицията. И отново ще кажа, че действително благодарение на активността и на самоинициативата на подобен род банкови няколко служители, случая успяхме да спасиме на възрастна дама от несебър сумата от 50 000 лева. В Айто също имаше добра реализация в тази посока. Реално, ако тези хора не проявяват своята будна гражданска съвест, случаите за извършене на телефонни измами действително ще да бъдат повече и с по-крупни щети. Подобна организирана престъпност цялото общество наистина трябва да се включва. Стигаме вече и до нашата тема, с която обявихме началото на разговора, именно приключилата кампания «Кой е срещу мен в мрежата». Всички възрасти обхванахме в този разговор. От детската градина започнахме събитието, което предстои след малко. През тинейджерите, през абитуриентите, които ще празнуват, възрастните хора, които пък ги мамят непрекъснато, и стигаме до тинейджерите, които са в мрежата. Много знаем, че важна. Това е най-голямата им страст. Ти беше на всичките събития. Какви деца видя? Информирани ли са те? Знаят ли опасностите? Противно на моите очаквания, те са наясно, знаят, но това не ги прави по-защитени. Да. Защото всъщност всеки един от тях казва, да, ние сме наясно, че човекът от среща в интернет е анонимен, че той може би не е този, за който се представя, но това не ги прави повече бдителни.
реално, ако си поставиш за цел, би измъкнал количество информация, което за тебе е нужно, така че в момента, в който апартаментът остане без надзор, да влезеш вътре и да си напазаруваш кавички това, което ти е харесало от вещите. Важното е обаче, че в този проект се умяхме да обясним колко е важно значението на информацията, която доброволно се качва в интернет и че практически тази информация не изчезва. Без значение, че ние сме натиснали копченцето за изтриване. Ако на нашия монитор тя липсва, това не означава, че тя липсва от генерално от мрежата. Това, което стана ясно и за младежите, беше, може би, и доста шокиращо. Че да, този снимките, той за много по-възрастни хора, да, това не е ясно. Да, че и не особено лицеприятните коментари, които са си позволили някога в мрежата да оставят, те не са изчезнали, а са налични и могат, благодарение на добри професионалисти, да бъдат открити и в последствие отново възстановени. Използвани с някаква цел. С някаква цел. Това беше, може би, най-шокиращото за младежите. Другото, което особено важно беше за тях, е да установят, че купуването на приложенията струва пари. И че това не са виртуални биткоини, подаръци, а това са реални пари, които излизат обаче от джоба на родителите им, защото без много да се замислят, въпросните парички се генерират към кредитните карти, които в края на месеца трябва да бъдат и осребрени. Така че ще бъдат според мен доста по-бдителни от това какво правят и на кои копченца натискат, защото стана ясно, че yes, yes, yes не е най-правилната позиция. Просто трябва да се чете, да се внимава и практически да бъдеш осъзнат какво правиш в мрежата, а не само заради броя на харесванията да качва снимки, които след време могат да бъдат използвани срещу теб. Какви въпроси най-често задаваха децата? От какво се вълнуваха? Много се вълнуваха от това дали могат всъщност да си поращат фотографии в онлайн фотоагенции. Естествено, казахме им, че това не е най-добрата практика, защото ние не знаем дали онлайн фотоагенцията реално е онлайн фотоагенция, а не е просто една косвена база за събиране на фотографии на деца, които впоследствие да станат жертви на педофили в мрежата. Бях прекрасно така изненадана от факта, че те са наясно, че не трябва да допускат директни контакти с непознати от мрежите, които са им направили такъв какво тип покана. Какво означава това? Т.е. да се срещнат? Да, да се срещат, защото има много човек. Хора, които примерно през социална мрежа или през чатове в други допълнителни всъщност приложения канят своите партньори в чат разговора на директна среща. Като тази директна среща обаче може да се приключи изключително тъжно. Като тук не говорим само за педофили, а и като възможност това дете да стане жертва на отвличане. Така че всъщност децата трябва да бъдат безкрайно внимателни, ако бъде отправена подобен род покана спрямо тях. Смятам, че те се ориентираха много бързо, защото за разлика от родителите им, ние сме наясно, че тези деца прекарват много голям процент от времето в мрежата и че помежду си много активно обсъждат този тип теми. Тоест, те знаят доста повече от родителите много, да, си. Много. Има всъщност множество страници, които са за онлайн запознанства, където те от било любопитство, от желание да експериментират, да се покажат за по-големи. Само да уточним, това детски страници са, т.е. за тинейджери? Не, не са детски страници в никакъв случай. Само, а че те отиват там от любопитство, от любопитство за възрастни? Да видят какво се случва. Естествено, сайтовете за възрастни? Сайтовете за възрастни, които обаче предоставят откровено сексуални съдържания, също не са забранена зона. Но ние обяснихме много надлежно, че се касае за потенциални вирусоносители, защото тези страници се ползват реално и от програмистите да могат да закачат допълнително, да кажем, зловреден софтуер, който в нашия компютър от това безразсъдно yes, yes, yes натискане на бутони, в един момент да се окаже шпионска програма, която ние сме си качили, която може да бъде активирана в последствие с съгласието на човека, който я е поставил там. И ще се стигне до кибератаката от началото на тази година, когато дори перални, които в умен софтуер бяха вкарани в България, направиха изведнъж заявка за включване в големи всъщност страници. По този начин от цял свят, когато кибератаката се насочи към тези страници, те блокираха и бяха извън пространството за много голям процент от време. Отчетено бе от световните специалисти, че това е пълен парадокс.
всъщност машини, които са без реална човешка намеса, отново казвам, перални, прахосмукачки, ако щете климатични инсталации, които обаче са обвързани в една обща мрежа, командваща се през умния телефон, но самият умен телефон е станал вече жертва на хакерска атака. И то добре, е какво се случва? Пералните се включват сами? Не, те не се включват сами, но подават заявка за отваряне на страница в интернет. Ох, да, това което, е просто като... Звучи малко като научно-фантастичен филм, но е истина. Нападат. Защото хората, които са направили подобна, нали, въпросната вирусна атака към съответните мобилни устройства, са целяли изнудване на крупни фирми, които извършват онлайн търговия. И за да покажат колко всъщност силни могат да бъдат, са подали сигнал на всички устройства, които са заразени, в един и същи момент в цял свят да направят заявка от въпросните онлайн платформи, които блокираха, което е съвсем в реда на нещата, и от тук нататък донесоха много милиони всъщност загуби на въпросните собственици. Заради това в по-развитите държави е честа практика при установяване на киберпрестъпници те да бъдат поканени на работа в вече изявени фирми за програмиране, за да могат тяхните възможности, тяхните интелект да бъдат използвани в една по-позитивна посока. Това може би пък дава отговор на въпроса защо го правят тези хора, защото ние понякога се питаме, бе защо бе Бога ми така ми причиняваш това, защо ми повреди така компютъра и софтуера. Някога ние не сме целени като жертва. Просто ние се явяваме една голяма част. Нищо лично. Да, една голяма част от нещо, което е било насочено към друг човек. В това число аз мога да говоря от личен опит, защото миналият месец февруари на 2016 година изживях действително съкрушаващ удар, когато моят персонален компютър стана жертва на подобен род кибератака, която аз дори не успях да разбера, че се е получила, промъкна се вируса през няколкото активирани програми, които трябваше да защитават компютъра ми, в резултат на което той беше криптиран, но дори не ми бе поискана всъщност отплата някаква, която да дам, за да получа обратно ключ, който да разкриптира компютъра. Към информацията си. И за съжаление казвам, че покрай сухото гори и мокрото, в случая аз бях мокрото, обаче компютъра ми до ден днешен остава затворен. Неизползваем. Добре, от теб искаше ли се нещо в случая или това принципът, се случи без твоя воля? Принципът на кибератаките е, че се изискват плащането на допустими суми пари от хората, които са станали жертва на въпросната атака, като чрез един компютърен път, който им се дава, и това е единственото възможно, което може да се направи във въпросната ситуация, се изисква плащане на откуп в размер на виртуалната валута биткоин. Като преведено примерно на реален вариант, това са между 1000 до 1500 лева, специално за България, може да стигне и до повече, ако базата данни е от съществено значение. Защото покрай моя случай аз получих множество телефонни обаждания, аз го споделих веднага широко в мрежата, и хора звъняха от различни точки на България, които по същото време са станали по същият начин жертва като мен на криптиране. Но те са получили искане за плащане, да платят, докато аз не получих такова предложение. Но, примерно, дама, която е собственик на голяма счетоводна къща в Бургас, оперираща с почти 700 фирми, е платила 4000 долара на няколко транша, за да може да получи обратно ключа. Добре, това не създава ли много лоша практика? Много е лоша практиката, но жената казва, аз ако не ги плата, аз реално фалирам, защото аз работя за тези хора и те зависят пряко от мен. Практически аз съм склонна да плата много повече, защото това е моят бизнес. В моя случай аз прецених, че информацията на компютъра ми, дори да бях получила такъв тип покана, не коства плащането на въпросните пари. А не са ли преценили това и самите хакери? Това не означава ли, че те преценяват на кого могат да искат пари и на кого не? Не, аз не смятам, че те въобще робят в базата данни. По-скоро те очакват човек сам да прецени колко му е ценна въпросната информация. И едва ли не сам да предложи. И сам да предложи плащане. Затова те дават и въпросните непроследими пътища. Сега друг е въпрос, че на мене просто не ми бе предложено. Ако имах такава опция, еми не е много странно, сега те са преценили, че всъщност... Това казвам и аз. Явно те преценяват от кого има смисъл да искат или колко е важна информация. И това е вариант, но аз лично не смятам, че имат възможността, защото това са хиляди заявки, които в секунда се разпространяват по цял свят. Въпросът е кой от хората е склонен да плати
и дали това плащане ще му даде всъщност и реално ключа, който ще разкриптира информацията. Много е сложно от гледна точка на това, че ние като обикновени хора ползваме мрежата основно за развлечение и за информиране. И когато един криптовирус проникне в компютъра ни, той реално става неуправляем. Едно време най-страшно беше да кажем имаме троянски вирус. В момента троянски вирус се оказва изключително пожелателен, защото има програми, които да го изчистят, които да го спрат и които да възстановят информацията. Криптовирусите са много притеснителни от гледна точка на това, че се пишат с една единичка цел да се спечелят много пари от плащане на откуп за получаване на ключа към криптопрограмата. Това е проблема, че всъщност не само в България, а и в множество други страни криптовируса се разпространява, дори може да дреме в компютъра и в един момент да се събуди и един ден, цъкайки компютъра, да констатираме, че информацията, която ние искаме да ползваме, за нас вече е неналична. Защото пред мене, в рамките на точно една минута и половина, всичките ми файлове се преформатираха в уширение MP3. Добре. Те станаха музикални файлове. Музикални файлове. Да. Ти работи с различни специалисти в тази кампания. Да. Има ли изобщо лек срещу това нещо? Тоест, има ли успешно поведение? От страна на хората, дотолкова, доколкото могат да се вземат и то работещи антивирусни програми, които легално да се купят. Това е разковничето. Но отново ще кажа, че има група от хора, които работят точно против легалният софтуер, за да могат да докажат колко по-умни са те и как могат да надхитрят компютъра. Така че на всяко... Да ги вземат на голяма заплата в съответната фирма. Точно така. Така че на всяко нещо, което е измислено за добро, винаги има нещо, което е малко по-лошо. И трябва да бъдем особено внимателни, да имаме една хигиена на виртуалните посещения. Не да отваряме всичко, което ни се предлага в мрежата, особено в социалните мрежи, където има така наречени фалшиви новини от сайтове, които генерират пари в резултат на броя на посещенията на хора в тях. И които веднага могат да ни станат ясни, отгоре над тях пише, примерно, сензационно, изненадващо, шокиращо. Или има някой България много известно изгуби. Лице, да, България като мистер изгуби. Бин, който умрял. Да, такива неща, които всъщност не се правят с идеята да навредят действително на някого, а просто да генерират брой посещения и тази фирма да спечели пари по този начин. Не е много коректно по отношение на останалите потребители в мрежата, но и тези, които създават въпросните програми или пък въпросните сайтове, не разчитат много на коректността, защото знаят, че са анонимни. Но най-малко. Тук е мястото да кажа, че анонимността в интернет не е изцяло гарантирана. Реално в тази посока работят и IT специалистите, с които в момента бяхме по въпросната програма, работят и служителите от полицията, които са във въпросни специализирани звена, ангажирани. И тези хора ще ви кажат, че интернет представлява най-грубо казано една мрежа на паяк. И всъщност всяка една от въпросните брънки може да бъде проследена, но това е въпрос на търпение, на много труд и действително на количество информация, мощност на компютъра, който да се използва и естествено добрата страна на интернет доставчиците, защото те са хората, които пазят данни за нашия брой влизания или за IP адресите, с които са се свършили примерно някакви недобросъвестни неща в мрежата и могат да бъдат полезни, предоставяйки ги на компетентните органи. С това да завършим, защото темата е необхватна. Абсолютно, тя съгласна ще става все по и все по-страшно. Необхватна, все по-опасно пространство и ние явно, ако искаме да бъдем в това пространство, трябва да се учим всеки ден. Точно така е. Благодаря на Цветелина Рандева, винаги изключително интересна и екзактна с актуалните ни теми тази сутрин. Желая успешно провеждане на празника 24 май на полицията. Много и благодаря. Успешно лято. Няма да говорим за лятото, защото това пък е... Ще се видим допълнително друга голяма за тази тема, прекрасна която тема, която ни очаква. Точно реално така. Лятото вече започна в Слънчев бряг. Първите туристи са факт. Да. Друг е въпросът, че строежите там... все още са на лице. Значи, казваме така до края на май месец. Български. Да, до края на май пълно, месец. С туристи, да. Хем се строи още. Хем се строи, да. Така но, трябва да. Какво да се прави? Благодаря ти за участието и до следващата ни среща. Благодаря.